Оригинален, днеска го купихме малко драскан, защото Петро го щупи. Съборихме го, аз си казвам Мариан, а Стемян, това е Златко Диньов. Вижте, запаса чисто ново, капака му е, вижте му, това малко горе-долу го съборихме, батерията го държа, защото трябва хартия. Не знам съм искал. Сега ще го пробваме, бе. Елате с мене, хора. Patrão, Вижте. Как е? Вижте. Вижте, не се вижда.